Разговорен с последни думи пред разпятие. Дали твоята реалност е моята реалност сегашна? И това парче отива за всичките изгубени, разпратени души. От нощта, от нощта, от нощта. Нещо друго копа гроба ти, като разбито сърце. И дявола парти свирка с отворени крака. От нощта, от нощта, от нощта. Търгания. Ти си мислиш, че живееш. И пак бягаш, бягаш сам в нощта. Дай, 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 дай